И добре дошли в новото видео, което пак ще караме както обикновено в неделя и събота. Събота няма да има видео, но днес ще има. И почваме видеото от Байк Център. Бях си оставил колелото за 50 часов сервис на Вилка и Шок. Въобще чисто ново. И те потвърдиха, че може би не е трябвало да го карам, понеже явно не е било много замърсено. Маслото беше чисто. Ми го показаха заедно с там тези работи, които са във вилката. Шока не знам. Ама предполагам, че състоянието е било същото. И сега отиваме да се срещнем на някоя ТП, да направим накаране. Карах с електричката вчера и беше малко странно. И така. След малко ще се видим. Опа! Сега ще спре. Ще се заваля. Нямаме този облак. Давай, той така вика ти в бара. То само един облак. Втори опит. Качване на хикстето с колелото, не електричката. Направихме го успешно, но нещо ни заваля много тежко. Сега ще видим какво ще правим. To be continue. То ще обух късите гащи днеска, бе! О! А тия тук вдясно кои са? Не ги знам. Голям челенега има тук. Да, последната беше много приятна. Да. Виж вилката как влиза. Да, човек. Време е да се яде. Аз гледах само да ядем. Ти нямаш ли ядене у вас, бе? Какво е? Ако пиленце се е, не чуролика на ушото. Някое механично пиленце. Време е за една лоша с едни стълби. И май това ще е за видеото. Днеска много кратко. Кратко, но качествено. Бе, мани. Само ходозите бех качествени. И като заваля и дъжд и ми се разкърца и средното, ма ще се оправи. Да не ме копирайтнат за някой си нигер само. Някакви пилета да дойдат да търсят мейтване. Направо рекламация на Байк Център, май. Какво са ми пипали средното? Що ми скърца? Нещо от шока, като си сваляли? Връщам ви, че ми кажеш си баща на меса. Нов ботом фит преса. Хайде, давай. Дай мъжи. Решихме, че нема с стълби. Пътек ще. Пак въртиш на стълбите.
Айде. Не може да се тупа на педала, бе. Охо! Има хора. Верно. Време е да си ходим. Ще направим тук сабени пътеки и това ще е за видеото. Що го заобикаляте, бе? Еми, аре, гайс! Това ще е за видеото. Лайк, subscribe и до следващото каране.